И здравейте, хора, и добре дошли в едно ново видео, където днес аз ще ви докажа, че честен е най-добрия герой за ето тази карта Feast or Famine. Кира, ще играем с Вели. Вели, кажи му, здравей на хората. Добре, така. Така, хора, да намерим с Вели и се бутаме директно в храсталаците. Значи, хора, хора, мислите, че Честър е много слаб. Но всъщност той е един от най-силните герои в играта. Да. Нека тук хвърляш първо. Хора. Тук хора много се нагрехтявате. Да. И когато се нагрохтите, в смисъл, целта е да имате големи етикива рейнджове. Дайте да убиеме това по-кое е тук. Не! Така хора, нямах патрони, което е много измешно да се случи, но... Фото? Хара, той си казва фото. Моля ви. Не се биете. И хора, както ви казах, че стара най-силния герой в играта, буквално. Нали, Вели? Всичко, взема. Защото дали искате епизод, където ще взема да си взема ето Аскин от Стир Честър. Защото аз съм взема ето Дарк Честър. От Стир Честър, това много искам, защото изглежда много екстра. Тогава, хора, втора игра, за да ми кажете, че ми е вървял на късмет. Нали, Вели? Да. Тук малко започва. Така. Пъртис. Хора, ето един зар, трябва да мате много. Защото не е най-слабия, не е най-добрия герой, с който може да се заяждате. Така, горе си така. Така. Стрелям тега. Да, хора. Честър, никой не го играе, затова не се добъхна, не? Иначе. Опа. Да, хора, има ли такива шутки, дето смагират много хора и взима го планирате. Но пак сте на първо място. Да, Вели, ти ще обядеш. Да, хора, ти го взима. Да, между хора изпълнихме, че съм ръчали, че има много. Ох, тук не съм се нагрохтяла. О, бягай, тя лети, нали? Ай, стига! Хора, когато... ако веднъж умрете с пауърапите, Вели има хора? Да, Вели, на теб целта ти е да ги избушваш в храстите. Да, не в ти. Един такъв супер таур. О, добре. Да, хора, веднъж умрете с тях много гемчета. Веднъж ми накъсва чакъв. Губите всичко. Да. Аз се разпазвам. Вижте, тук се удари на един антимел. Да, хора, загубихме, но на второ място имаха колко пауър. Хора, искам само да видя бата лога, да видя колко пауърапа имаха. Хора, тъпичко, нямам реплеев, защото герой ми трябва да е над 300 купи. Моя шестър е 282. Но ще караме още на игра. Хара да ви шестър, който има. Ще караме на игра. Да видим.
Moi j'ai. Ça. Je vais le commencer. Ben direct. Et start. Teamwork for the win. Yeah. Go first. Merci. Ça va le bien gars. Allez bien. Vous écoutez tout le ciao. Да. Не, добра идея да сте внимани. Така, Едгар. Той че е стар Немеке. Тогава, Вели, ти има ли някой по-добър герой, с който да играеш? Тогава, хора, между другото, искате ли епизод с Квик, защото скоро ще го взема на другия Брол Пас. It was written on your forehead. После то Спраут. Вече хора. Вече хора. Така. И да хора. О, Вели, омен веду. Вели, Бул. Добре. Ще правим тази комбинация Бул и Честър. Ще видим ли, че са наличе. Добре, тук героите. Да, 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 стават, стават. Малко трябва сме внимателни с Бел. Или он тук е тук. Оф, хора, много ми е лагала шаша за телефон. Не, не е удобно, не? Оф, так, хора, е такива много любителни сега бъдат. Това хора. Трябва си да редат пара и да си ровни. Да. Е красно. Добре хора, пак второ място. Добре. Добре сме. Добре хора, Честър. Добре, не е най-силния герой за тази карта, но е един от най-силните. И да хора, пишете се пак в коментарите. Значи хора, ако това видео събера, знам 7 лайка, както всяко едно, ще се взема, ето е, Wood Spirit Честър. Той даже ексклюзивен с пин и хора изглежда много яко, лично мое мнение. Та, да хора, ще го взема и ще направим епизод с него. Та, може, отидете долу в дескрипшена на видеото и оттам може се абонирате и за Вели. Да, нали Вели? Да. Може се абонирате. This one's on the house. Да, хора. И